Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с предаването Пътят на Диви 1. Аз съм Мария Дамянова. Днес, заедно с нашия гост, ще извървим един дълъг път, който е познат като японското камино. Какво е общото с испанския път и какви са разликите, ще научим от нашия гост Борислав Илиев. Здравейте! Здравейте. Добре дошли в нашото студио. Как сте? Благодаря за поканата. Чудесно в вашето студио, вашата компания. Се. Днес ще си говорим за Шикоко Хенро. Точно правилно така. Го казвам, точно нали? Така. Да, известно като японското камино. Аз признавам, че съвсем скоро научих за това, за този маршрут и ще ми е любопитно всичко това, което ще ни разкажете днес. Какво представлява това Шикоко Хенро? От кога датира този маршрут? Колко е дълъг? Малко да ни открехнете завесата. Променям нещата. Първо да си поговорим малко за вас. Кой сте? Разбира се, да. Кой сте? Я да се представите най-напред с няколко думи и после ще ни разкажете за японското камино. Както казахте, казвам се Борислав Илиев. Определям се като пътешественик, авантюрист, обичащ много изкуството. И поради тази причина обичам много да пътувам, да търся различното, провокативното, което да ми дава възможност да по-добре да се себе опознавам. Обичам в моите пътувания да избягвам традиционният транспорт, като влак, кола, автобуси и извървявам страните, които посещавам пеша. Хиляди километри. Винаги пеша. Да, винаги, което е изключително за мен е интересно, това ме провокира. Ама до Япония стигате с самолет, сигурно. Да, точно така, но пък след това продължих 1500 км пеша, да. Което ми дава една възможност да опознавам по този начин културата, традициите, на местното население много по-дълбоко, духовността им и по този начин да създавам много по-хубави и дълбоки запознанства за цял живот, което за мен... А това по някакъв начин свързано ли с вашата професия? Не. Аз работя като IT менеджер в международна компания, немска в България, с представителството тук в София. Не е свързано, но по този начин, може би, аз съм открил един нестандартен начин за туристическо пътуване, с което да релаксирам от моята професия. Което само ми... заради релакса ли? Не, или не, защото не, имате не. Потребност да научите за географията, за историята, за хората? Да, аз се интересувам от хората, от техните истории, mm-hmm. от тяхната духовност, от тяхната култура. И за мен лично единствено по този начин, когато вървя пеша, мога да отделя много повече време за тях, да науча за тяхната култура и традиции и, както казах, да създавам по-хубави и смислени, дълбоки запознанства. По този начин релаксирам. Това е нестандартен начин, туристически начин на пътуване, но пък носи своето удовлетворение. През 2015 година, например, извървях с мой приятел туристическият маршрут Камино... Ком Емине в България, след това последван от Камино Франсес в Испания, френският път, Камино Дел Норте, северният път, след което островът Англия я прекосих от пеша, от остров, от бряг до бряг, Шотландия, Камино Португалия и завърших. Вие имате много пътища извървяни. Да, и последните ми пътувания бяха до Япония, свързани с духовните пътища на Япония, са наречени Кумано Кодо, който е свързан с шиндуистката религия, която е дълбоко инспирирана от природата. И завършвайки 2019 година, последното ми пътуване в Япония, наречено, както вие презентирахте, Шикоко Хенро, 88 поклоннически будистки храма свещени. Чакайте да не се объркам. Да. В Япония има два поклоннически маршрута, така ли? Точно така, да. Тук показваме картата на този, за който ще си говорим днес. Да. На Шикоко Хенро. И за който в момента тече моя фотоизложба в галерия Сан Стефано, 22, срещу входа на БНТ.
и да. Посетителите ще могат да я разгледат. Откъдето аз се провокирах, всъщност. Точно така, ще могат да я разгледат до 30 юни. Да. Юли, извинявам юли, 30 се. До 30 юли. Да. Да, това е картата на остров Шикоку, четвъртият по-големина остров на Япония. Да, това е афиша на самата изложба. Но да се върнем на картата и да ни разкажете какво представлява, най-общо да ни разкажете какво представлява Шикоку Хенро. След това ще ви задам още няколко уточняващи въпроса около вашето пътуване и после ще ни разкажете подробно за маршрута. Да. Това е картата на най-общо, това е картата на остров Шикоку, който се състои от 4 префектури: Токушима, Кочи, Ехиме и Кагава. Поклонническият път Шикоку Хенро тръгва от храм номер 1, който се намира в префектура Токушима и продължава през 2, 3, 4, така до 88-ми храм. Ето го най-отгоре, близо до храм 1. Да, цветовете означават в коя префектура се намира. Точно така, в коя префектура са. Съответно, например, префектура Кагава носи името Нирвана. Там се осъществява именно Нирваната. И е изключително интересен този поклоннически маршрут, защото той е единственият кръгов поклоннически маршрут в целият свят. Другите поклоннически маршрути, които споменах, например Камино, той се тръгва от точка А и се стига до Сантьяго де Компостела, до катедралата, където лежат мостите на Свети Якоб, т.е. от точка до точка. Докато това е единственият кръгов, който се простира през четирите префектури на остров Шикоку, извървява се за 55 дни и е в продължение на 1500 км по бреговете на остров Шикоку. 500 км е по-дълъг от най-дългия маршрут. Камино дел Норте, северният път, точно да, така. Камино. И този поклоннически път се извървява в памета на една японска личност, която е изключително важна за японската история. Нарича се Кукай Кобудайши, който това е техен изключителен монах, светец, калиграф, поет, инженер, изключително тачен в Япония, който е създател на този поклоннически маршрут. Преди 1300 години той е привнесъл будизмът от Китай и в момента тази школа, това течение на будизъм в Япония, наречено Шингон, е реално най-широко разпространеното в Япония. Да. Вие откъде научихте за този маршрут? Какво се случи? Как стигнахте до тази информация? Аз обичам много музеи и посещавам изключително много. И в едно от моите пътувания на Камино, пристигайки в Сантьяго де Компостела, до катедралата има музей на пилигрима. Да. И посещавайки този музей, попаднах на една изложба за Шикоку Хенро, посолството на Япония в Мадрид, в Испания, заедно с асоциацията, която поддържа Камино, бяха създали тази прекрасна изложба в този прекрасен музей на пилигрима и оттам за първи път научих за Шикоку Хенро. Впечатлих се изключително много и си казах, защо един ден да не успея да го извървя и този път. Много добър маркетингов ход на японците. Да, да, нали? Чудесен, да, на много подходящо място са направили тази изложба. Това не е случайно, защото Камино де Сантьяго, както и Шикоку Хенро, са обявени от ЮНЕСКО със световно културно наследство, което е изключително ценно за хората, да се запознаят с традициите и културата на далечният изток, Япония, и с културата и традициите на далечният запад, в Испания. И съответно да се успее да се намерят пресечните точки между изтока и запада, защото те съществуват. Да, да, но вие научавате най-напред за Шикоку Хенро, обаче отивате на другия маршрут, на другия японски маршрут. Всъщност е обратното, защото 2018 извървях Кумано Кодо. Това е свързан, както казах, с шинтоистката религия, с един от първите на императори на Япония и именно се отправил на поклонение на този поклоннически път на Кумано Кодо. И след това, 2019 година, отидах на Шикоку Хенро. Да. Имаше ли
Някой, който ви каза, бе, къде ще ходиш сега това, чак в Япония, какви маршрути, какви поклоннически неща. Имаш ли някой, който искаше да ви откаже от тази идея? Нямаше такъв човек, защото пътувайки пеша, аз, както казах, създавам много хубави запознанства, много дълбоки, много смислени, които ми остават за цял живот. На Камино среща си изключително добронамерени хора, искрени хора, споделящи своите истории, житейски, и аз, разказвайки тези истории, тези мои впечатления в моето семейство, те винаги са се очаровали от това нещо. И по тази причина никога не са се старали да ме отказват от моите пътувания, някой да казва, не дей да ходиш, там е опасно или това е трудно. Няма такова нещо. На Камино е изключително сигурно, срещаш, както казах, много хубави хора. В Япония по същия начин. А създават ли се по-трайни приятелства? Много, да. Приятелства. Изключително. Не само запознанства. Да, приятелства. До ден днешен си общувам с мои приятели от Япония, учители, професори, инженери. Обменяме си информация, честитиме си празници. Наистина смислените запознанства остават, защото сме прекарвали вървейки доста време. Споделяли сме си най-искрените, най-съкровените наши истории от живота ни. И по този начин сме успяли да създадем някаква по-смислена връзка. Добре, IT специалист, голяма компания. Един такъв маршрут изисква 2 месеца отпуск. Да. Как става тази работа? Как се съчетава? Аз имам отпуска, в която я взимам веднъж в годината и съответно с празниците, с съботите и неделите, които се комбинират към делничните дни от отпуската, успявам реално да извървя тези пътища за 1 месец. Това е моят избор, наведнъж да си взема отпуската, но това ми дава друга енергия за цялата година. Един заряд, едни впечатления, едни спомени, които ме държат през цялата година и нямам нужда от повече отпуска. Раницата готова ли е за това лято? За това лято не е готова, защото се посветих на фотоизложбата за Шикоко Хенро, която тече в момента в галерия Сан Стефано. Да. До 30 юли могат да я разгледат вашите зрители. И също така за една втора моя изложба, която подготвям в галерия Капана в Пловдив, която ще бъде изключително интересна. Ще говорим интересна. За нея, да. Тя е свързана с Комано Кодо по някакъв начин с нея. Ще говорим и за нея. Тоест тази година раницата ще почива, да, така ще ли? Да, ще почива. Но пък създавам други емоции, както на мене, така и на посетителите на тези фотоизложби, да научат нещо много, пък и аз да представя това, което съм видял. Да. Напълно безвъзмездно, няма вход изложбите. Да. И снимките, които показвате в тези изложби, са изцяло ваши. Да, снимки, те са изцяло мои. Не са взети фотографии, от интернет. Не, изцяло мои са фотографите. И изключителното също така е, че са отпечатани на ръчно изработена японска хартия, произведена за мен в префектури Кочи и Токушима. И съм ги отпечатал тук в България на специални японски принтери. Тази хартия, наречена Washi, ръчно изработена, е обявена от ЮНЕСКО. Всъщност процесът по изработката на тази хартия е обявен от ЮНЕСКО за световно нематериално културно наследство. Това е хартията, да, това, нали? Е хартията. И тя се произвежда от едно дърво, което точно се така казва, как беше, да, Козо. Той е храст, казва се храст. Козо. Да. Също така има и други материали, които храсти, които се наричат гампи, мацумата, базео. И от тях се изработва тази красива, уникално, изящна хартия японска. Има и в още по-фин, да, вариант. Точно, виждала така съм на една друга изложба. Да, има много фини. Има толкова тънка, по-тънка, да, от човешкият косъм, която в световен мащаб, в най-голямите музеи и галерии се използва за реставрация на произведения на изкуството. Просто за да се облепва и да се създават тези слоеве невидими. Тя е просто толкова тънка, че е невидима. Наистина. Да. Добре, ще... На фотоизложбата, да кажа, че посетителите ще могат да научат за процеса в много красиво видео, да научат процеса по създаването на тази изящна
лаши хартия и окоръжавам моите посетители на изложбата да пипат самите фотографии, да, за да усещат структурата на хартията. Да, за да усещат структурата. Добре, ние каним нашите зрители да видят, макар и на финала, тази изложба, защото е интересна, но за да предизвикаме още по-голям интерес, сега пък трябва да разкажем по-подробно за маршрута, за този поклоннически туризъм. Уважаеми зрители, вие сте с предаването Пътят. Наш гост днес е Борислав Илиев, който ни разказва за един поклоннически маршрут в Япония. Шикоко Хенро се казва този на маршрут. Хайде сега, ще помоля пак колегите картата да покажат. Да, нека да тръгнем от първия манастир. Направи ми впечатление, сега като ни покажат картата, ще ви кажа какво ми прави впечатление. В някои от префектурите, например тук, там, забравих им имената, то е простено, нали? Разбира се, то, да. Как ги научихте тези японски имена толкова много? Да, ми прави впечатление, че тук са доста манастирите, там са още повече. Да. Тук обаче, долу са по-нарядко. Точно така. Разкажете сега маршрута, през къде минава, какви са... изкачвания много има ли, денивелацията каква е, кои са най-трудните участъци. Тук от 23 до 24 виждам, че е доста дълъг участък, който трябва да се извърви. На ден колко изминават? Разбира се, такива подробности дайте. Ще предоставя на вас и на вашите, на нашите зрители. Но какво се случва в първият манастир? В първият манастир, който се казва Рьосенджи, намира се в префектура Токушима, реално оттам започва поклонението. Mm-hmm. Този маршрут, наречен Хенро. Самите поклонници се наричат Охенро-сан. В този манастир, близо до него, има съответно към манастира специален магазин, в който всеки един от поклонниците може да се облече в традиционните бели дрехи. Изцяло бяло се носи от обувките, през панталона, през долните дрехи, през ризата, сега ще покажем, през конусовидната шапка, ръкавиците. Ето е шапката, ето, по този начин се купуват, се закупува една така конусовидна шапка, облича се, закупуват си и поклонниците, ето тези красиви бели одежди, на които, сега ще спомена... Когато се купуват, в началото те са изцяло бели, да, нали така? Да, точно така. И след това се появяват отделните печати и, печати. И съответно калиграфи, както виждате. Да. Ето тук ще обърна. На предният ръкав може да видите поставени вече няколко печата от няколко от храмовете. Каква е идеята на това нещо? Каква е идеята? Да, че тръгвайки под поклонническият път, хората трябва да са облечени традиционно в бяло. Защото по този начин те, това символизира чистотата в Япония и те са готови да приемат смъртта директно още на пътя. В днешно време това не се случва, но в отминалите години, както казах, това е хилядолетна традиция, случва се от 1300 години, обявено от Министерството на културата на Япония за Japan Heritage, японско наследство, наистина е доста значимо. Когато се срещат двама поклонника за първи път на пътя, те обменят едни специални листчета, на които си записваме телефоните, мейлите, контактите и на обратната страна пишем някакво послание към усрещния човек срещу нас. За добър път, бъди здрав, бъди... Някакво пожелание. Да, някакво пожелание. И госпожо Дамяна, тъй като за първи път да се срещаме с вас в вашето студио, бих искал да ви поднеса едно листче подобно за спомен. Благодаря. А после ще ми напишете нещо. Да, разбира се. Ето по този начин се обличат на поклонниците. И минавайки пред всеки един храм, съответно администрацията на офиса поставя специални печати върху дрехите, бялата дреха на поклонника със специална калиграфия, а на гърба в един тубус, много хубава чанта, се носи един дълъг свитък,
който е 2 метра, изработен от куприн от Киото. И когато влезе поклонникът в храма, много традиционно той го разгъва и го поднася го на администрацията, за да нанесе церемониално също печат и калиграфия. И също така имаме книга, в която е изработено туаши хартия, на която също се нанася тези печати и калиграфии. Това е разликата между Камино и Шикоко Хенро, защото показваме едно кимоно, което е със страшно много печати. Да. Много печати. Госпожата... Отделните групи иероглифи са наименованията на отделните манастири. Точно така. Да, добре. Точно така. И всеки печат се слага на съответното място. Да. Свое място. Тя вече е изминала почти целия. Тя вече е в храм 88, там се срещнахме и госпожата е изключително горда с това нещо, защото е голяма чест за японеца да го изварви и в неговия дом да присъства този свитък, който може да бъде видя на моята фотоизложба. Да, и аз бих се гордяла, ако изминат тия 1500 км. И всеки един японец наистина съхранява тези неща с голяма такава ценност в своя дом. Добре, на финала какво ви дават? Има ли някакъв сертификат, нещо? Да. Издава се специален сертификат, с който се удостоверява, че сте минали този поклоннически път, че сте минали през всичките храмове. На японски е и също така един на сертификат от асоциацията, която поддържа този път, на английски. Тези лищчета, беличките, в този вариант се дават на хората, които за първи път тръгват. Точно така. За първи път, които го извървяват за първи път. Да, които за първи път. Да. След това, които минат втори, трети, пети, пак ли тези? Не, цветовете вече се менят и стават от хартия, преминават на плат, които са изключително красиви. Да. На фотоизложбата могат да разгледат. Да. Например, лището става, а когато човек го извървява за пети път, става цвят зелен. Когато го извървява за 20 път, е сребрист. Когато го извървява за 50 път, е златист. А срещнах един господин, който го извървява за 241 пъти. О, на него какво са му дали? Да, специален платнено лище с златисти нишки, червени, с императорското знаме, изключително красиво, с облика на Кобудайши. Той цял живот е вървял по този маршрут. Много интересно, че за сравнение с Камино де Сантьяго, Шикоко Хенро може да бъде минаван също така и организиран от групи, ползвайки транспорт. Тоест влак, автобуси, кола, малки бусчета. Много хора го извървяват организирано именно с транспорт. Особено и пак получаваш сертификат. И пак, да. Докато при Камино... На Камино де Сантьяго не е така. Не е така, нали? Трябва да се извърви има пеша. Условия, да. Имат условията. Пеша, на велосипед и на ком. И толкова. И на ком, да. Докато при Шикоко Хенро е позволено това нещо, важно е да минеш през храмовете, да се поклониш, да отдадеш чест, да се помолиш и да продължи своят път. Казахте, че всички имат такива бели дрехи, че това е изискване. Прави ми впечатление, че са с едни най-обикновени... Те не са и маратонки, кецове. Да, ето тук. Издържат ли на този дълъг маршрут? Защото на Камино де Сантьяго съм чувала, че късат по 2-3 чифта маратонки. Да. Може би не са много качествени, но тези... Издържат ли? Винаги след моите пътешествия, моите подметки са тотално унищожени и на Камино. Ама с един чифт? С един чифт изкарвам, успявам. Изкарвам. С кецовете съответно по-трудно, но е възможно. Съответно трябва да бъдат по-здрави, по-хубави, по-качествени, но издържат, да, няма проблем. Да. Не е нужно от тук да се приготвя човек, може там да си ги... Аз го извървях пеша този път и нямах никакви проблеми. Япония... Колко време ви отне? 55 дни. Япония е изключително в продължение на 1500 км е обиколката. През 88 свещени храма преминах през всичките. А най-дългата отсечка за един ден? Най-дългата колко е?
Да, ще се върна и на вашия въпрос. Казахте, че в някои префектури са по-нагъсто. Да, ами аз, понеже много въпроси искам да задам. Да, разбира се. Най-дългата отсечка е, например, в префектура Кочи, на един от най-красивите отдалечени местности, морски фарове. И там имаше ден, в който не преминах през нито един манастир, просто вървейки с нагласа да стигна следващият. На втория ден чак стигнах. Това са на ден се извървяват, между аз поне го извървявах, 30-35-40 км на ден. Това, да, в други префектури наистина са много по-нагъсто, особено в Ехиме и в Токушима. През първия ден преминаваш през 5, 6, 7, 8 до 10 манастира. Храмове, извинявам се. Храмове. Да, храмове. В по-отдалечените префектури съответно е много по-дълго разстоянието, но, но е сигурно, спокойно е, пасторално е, през прекрасни плажове, прекрасна природа, зелена се минава и вървейки със своите мисли, със своето настроение, със своите приятели до себе си, времето минава неусетно. Какъв момент сте хванали тук? Това е молитва, може би. Да, това е молитва, но това е свързана една фотография с моята друга изложба, която е от галерия Капана в Пловдив. Не е свързана това е с другия маршрут. С Чикопо Шенро. Да. Но това са едни свещеници в най-известният, най-важният храмов комплекс в Япония, наречен Исе Джинго. Намира се в Мие префектура, но за него може би ще разкажа малко по-късно, за да не разкъсваме разговора. Да, добре. Преди малко видяхме отделни сувенирчета, знаци, с които това е обозначен пътя. Разкажете за тях. На онова камино, испанското, има мидички, жълти цветове. Тук какви са характерните белези? Характерното е знаците на камино са жълтите стрелки, които следваме, за да и ни указващи ни пътя, докато при Шикоко Хенро стрелките са червени и са стилизирани малки поклонници Охенро-сан, ето като, например, това човече нарисувано. Характерните знаци за Шикоко Хенро са също така камените постаменти, които показват с стрелка или пък с пръст на къде да върви поклонника. Те са разположени през километър-два и по никакъв начин не може да се загуби човек. Ето това да, е много човече и стрелката. Добре, има ли опасност да се загубите, да объркате пътя? Не, няма такава опасност, защото вече в съвременно време, дните, всичко е много добре указано, пътят е много добре поддържан. Mm-hmm. Местните жители на остров Шикоко са изключително добронамерени и гостоприемни към поклонниците, виждайки ги с коносовидната шапка, с белите одежди, крачейки. Изключително са отворени към тях. Има една хилядолетна традиция, свързана с Шикоко Хенро на остров Шикоко. Тя се нарича Осетай. Това е местните жители са изключително гостоприемни и предоставят напълно безвъзмезно всякаква помощ на пътуващите поклонници. Безвъзмезно им даряват, да кажем, плодове, зеленчуци, зелен чай, безалкохолни, нощувки, обед, вечеря. Ето това момиче ягоди ми беше подарил. 55 дни аз срещах именно такава топлота човешка да ти дадат безвъзмезно. Тази баба, например, ми подари тяхната традиционен плод, наречен била, който много подобява на нашата кайсия, но е много човешки, щоплящо едно такова отношение. Напълно безвъзмезно. Нямат... Тук тази възрастна дама, роза, например, ми подари осетай ми не прави, с зелен чай, с кафе в Кенче. А вие подарихте? Аз от България бях взел, носих розово масло и българска роза, българска шевица и подарих, съответно подарявах на хората в отговор на
тяхната добрина, на осета и традицията. Един възрастен дядо, например, на 98 години, рано сутрин ме извика с жест, той не знаеше английски, и ми подари, поднесе ми 5000 йени, което е, ето го, дядото, което е, се равнява... А, ето, държи банкнот. Да, някъде около 40 лева, което, съответно, аз нямаше как да ги взема, защото така съм възпитан от възрастни хора да не приемам пари. Съответно, извиних му се, защото традицията повелява да не се отказва. Но му подарих в замяна на това пак българска роса, розово масло. Той много се разчувства, дядото. Потякаха му сълзи, прегърнахме се и аз продължих. Но това е стоплящото в днешно време. Да. Един непознат да те срещне и да ти поднесе своята помощ, своето гостоприемство. Напълно безкорисно, напълно безвъзмезно, което да. В днешно време е изключително ценно, според мен. А къде спите там? Да. Има ли такива, как им казваха в Испания, албергата? Алберги, както е в Испания, да, на Камино. Спи се в традиционни японски къщи, наречени миншуко, на татами, на пода, на футон. Къщите са наистина изключително традиционни. Те са специални за поклонниците. Да, за поклонниците. Да. Съответно, рано сутрин ставате. Около храмовете ли са разположени? Да, точно около храмовете, местното население, където живеят, да. Около храмовете. Съответно, има... върви се с едно такова ръководство, което е около 100 страници. Карта... Да, с карта на пътя. Съответно, тук има и телефони за тези къщи, миншуко, за което можеш да се обадиш или пък да отидеш, да почукаш на, на вратата. Да. И те с голяма не радост... Не виждам от тук на английски... Да, това е изцяло на английски е ръководството. Да. С голяма радост те посрещат и ти дават ти подслон. Съответно, той е платен, разбира се. Някъде около 2000 йени е нощувката, когато не е безвъзмезно осетай. Се плаща, което е около 18-19 лева нощувката, което е напълно достъпно. Другото место, в което се спи, се нарича Риокан. Това е традиционен японски хотел от семейен тип. Движи се бизнес от семейството, от дълги години, с традиционни бани, традиционните легла, с... плъзгащите врати, така както сме ги виждали от филмите, от книгите, които познаваме, облицовани с лаши хартия. Наистина едно приключение да спиш в традиционна японска къща. И третото за мен завладяващо место е, в което съм отсядал, е в самите храмове, които се наричат, местото за отсяда се нарича Шокубо. Да. Там самите монаси, будистските монаси са изключително гостоприемни и добронамерени към поклонниците, поднасят храна, закуска. Това е вход на, точно така, на един от храмовете. Това е по този начин изглеждат главната порта на храма, през който се преминава. И най-интересното за будинските храмове, че отляво и отясно на всеки един храм има тъй наречените ниопазители. Те изглеждат много страшно, с много страшни физиономии, с много мускули, много заплашителни, но те го правят това нещо с добро чувство, а именно да предпазат храма от лошата енергия, от лошите помисли и от лоши неща. Да отблъснат това нещо. Да отблъснат. На фотоизложбата могат да видят много детайлни снимки на тези ниопазители. Много са красиви. Те са най-различни във всеки един храм. Са с различна физиономия, с различни облекла. Да. През цялото това време, 55 дни казахте, че са били необходими, за да минете целият маршрут. Срещнахте, ето близък план пазителите, срещнахте ли някакви затруднения? Имахте ли някакъв проблем и как го преодоляхте? Не, защо мое щастие не срещнах никакви затруднения. Първата причина е, че Япония е изключително сигурна държава. Там почти няма... престъпление, няма кражби, дори да си забрава портфел, раница, мога да се върна след един ден и тя ще си е там, ще ме чака. Няма да изчезне, ще си я намера. Другото, което
хубаво е да се отиде в Япония. Аз поне моето пътешествие ги правя винаги април, май месец, когато е пролета, когато сакурата цъфти. Mm-hmm. Лятото е много топло, много горещо, пък септември, октомври е сезона на тайфуните. И поради тази причина през моите пътувания не срещах никаква трудност. Дори един ден не ме е валяло. Така че местните са изключително... А земетресение имаше? Не, нямаше. Може би от това се притеснях и се страхувах малко, но не, но нямаше. Не се случи, да. Местните са изключително гостоприемни, винаги ще ти помогнат, никога няма да те остават да бедстваш, ще те приютат, така че затруднение никога не съм... Както и на Камино, между другото. Поради тази причина казвам, че тези пътища наистина носят много заряд. Добре, приятели, днес предаването Пътят на Живия Дно ви представя един японски поклоннически маршрут. За него си говорим с Борислав Илиев, който е направил това удоволствие за себе си и сега ни разказва надълго и на широко. Донесли сте тук доста снимки. Дайте да видим какво има на тях и да продължите да ни разказвате. Ето, тези всичките фотографии, както казах, те са отпечатани на ръчно изработена на тази японска хартия, наречена дома, лаши. Ето това съм показал, тази хилядолетна традиция, наречена осетай, която наистина стопля човешкото сърце. Тази баба, например, ни направи и ми поднесе напълно безвъзмездно и подарък един сладолет. Сладолет, да. Тази баба кафе и чай, както показахме вече. Да, не, показахме вече, да. Ето, например, това са тъй наречените хвърчила койнобори, с които е украсена галерията. С тях се чества Деня на детето в Япония на 5 май. Това са тъй наречените хвърчила койнобори, кой от японски шарани, цветните шарани. Да. И легендата гласи за тях, че един шаран плувал по обратното течение на реката, достигнал до един голям водопад, обаче не могъл да го прескочи, но не се е отказал. Опитвал и в един момент го прескочил, с което и продължил пътя си, с което и се иска да се каже, че децата трябва да бъдат винаги целеустремени, да следват своите мечти, да не се отказват, да преследват целите си и ще могат да ги видят децата и техните родители в галерията до 30 юли. Ето една друга. А тази я видяхме вече с ягодите. С ягодите. Ето едно традиционно мочи ястие, която ми поднасят един магазинер от сладкарница. А това е също много интересна фотография. Както ви казах, тези книги, в които ние събираме, получаваме подписите, те на японски се наричат никиочо. И тези поклонниците, които ги извървяват за повече от един път, техните книги стават алено-червени именно от многото поставяне на печати. Но има традицията само един път да се прави калиграфия с черното мастило, а след това само печати стават изключително красиви самите книги. И това е голяма ценност за всеки един на поклонник и в техните домове я пазят с така... Сега, понеже аз виждам, че тук сте донесъл и снимки на камбаната, за която искам специално да ни разкажете. Тя е изложена в галерията, но разкажете, моля, за тази камбана, защото историята е много интересна. Камбаната, за нея е издадена специална книга, която се нарича «Историята на камбаната, на японската камбана на мира», подарена на Организацията на Обединените нации. Това представлява камбаната. Да. Историята започва в далечната 1945 година, след края на Втората световна война. На Тихоокеанския фронт един японец на име господин Чиоджи Накагава е доста тежко ранен в крака, укрива се в една пететажна пагода. За щастие оцелява, но неговите побратими по оръжие съответно не оцелява. Той много тежко го възприема това нещо. И връщайки се на остров Шикоку, си дава един вътрешен обет да се грижи за световният мир. Става кмет след години на град Уаджима, това е град на Шикоку, в префектура Ехиме. И съответно след години пък става и председател на Японската асоциация към ООН.
и 51-а година отива на 6-та асамблея в Париж на ООН, Организацията на Обединените нации. Там на всичките делегати господин Чиоджи Накагава предлага да се създаде една камбана на мира от монети, събрани от всички държави членки към онзи момент на ООН. Всичките делегати много радушно приемат това предложение и даряват такива монети. Дори от, връщайки се от Париж през Ватикана, през Италия, се среща с папа Пи 12, 51 година и папата му дарява 9 златни монети с облика на Христос и на Дева Мария за тази кауза. Да. С неговият приятел журналиста, отивайки от Ватикана в Берлин, тогава вече е разделена я Германия на две, на Бранденбургската врата, вижда един патрулиращ съветски войник с калашник, но той се престрашава, отива при него, разказва му намерението си за създаването на тази камбана и той бърка човека, войника в своя джоб и дарява копейки за каузата, което е изключително интересен факт. Няма значение от коя страна си на войната си бил. Въпросът е каузата. Този метал всичкият събран се връща на Япония. Там се даряват и самурайски мечове, военни ордени. Претопява се метала и се отлива камбаната на мира, която заедно с почва, с шепа почва от Хирошима и от Нагазаки, се изпраща 54-та година с кораб към Нью-Йорк, към централата на Организацията на Обединените нации. И там много церемониално тази камбана, която е 1 метър висока, 60 см в диаметър, се поставя на входа на сградата на ООН. И до ден днешен камбаната на мира се удря на 21 септември, Международен ден на мира. А пък с останалият метал от отливането се правят 150 по-малки камбанки, които са някъде около 20 см високи и се даряват на 150 нации, като например Съединените американски щати, СССР, Куба, Китай, Лаос, Филипините, Германия, Англия, Франция. Една такава камбана ми бе подарена и на мен. Преди това обаче, понеже аз знам тази история, кажете на кого е подарена, на кой български държавник е подарена, какво се е случило и след това за вашата? Подарена е също така и на Ватикана, на папата. Подарена е на нашия посланник господин Начо Папазов на церемония в посолството на България в Токио. Но съдбата ѝ е неизвестна. Да, за съдбата ѝ е неизвестна. За нещастие спрямо пуснаха едно запитване по закон за достъп до обществената информация до посолството на външните работи тук в София и до посолството на България в Токио. Бе ми отговорено, че такава камбана не се до пази. До Министерство на външните работи и Министерство до посолството ни в Токио не се пази. Не се знае къде е. Документите са предоставени в Държавен архив. Такава камбана, за съжаление, не се пази, но За щастие тази камбана аз я имам и мога да я покажа на всички посетители и с голямо удоволствие. Тя е изложена на Сан Стефано. Да, кана всички посетители да дойдат и да ударят максимално силно с чукчето тази камбана, за да може нейният звук да прозвучи в името на мира. Защото в днешните времена, в които живееме на война, хора, губещи си живота, хора, губещи си домовете, трябва да се обединим в нещо подобно, нещо, което е смислено. Мирът не е даденост. Трябва да работим всеки ден за него. Вие трябва много да я пазите тази камбана. Да, ще бъде пазена. Имате ли идея какво ще направите с нея? Да, имам идеята заедно с Столична община, заедно с господин Мирослав Боршус, с госпожа Генова, с главен експерт Кристина Белчева, да организираме едно събитие на 21 септември, Международен ден на мира, на което да удариме тази камбана на мира тук в София, когато ще бъде ударена и в Нью-Йорк камбаната пред централата на ООН на 21 септември. Тоест, в двата края, и в Нью-Йорк, и в София, да прозвучат камбаните на мира. Едно такова събитие наистина ще бъде знаково и ще бъде красиво, за да ни обедини като общество и дано да мира да не стъпи скоро. Наистина се надяваме. Дано, дай Боже. Да се върнем на пътя Шикоку Хенро.
И въобще на всички тези пътища, които вие сте извървял, какво ви дават тези толкова оттъпкани пътища, по които сте ходил? Както казах и с моето представяне, носът ни е едно спокойствие, докосвам се до културата, до традициите, до духовността на страните, които посещавам, на тези пътища, които извървявам. Създавам едни много хубави, дълбоки, смислени запознанства, които оставят спомен за цял живот, а и също така ми дават възможността да се самоопознавам по-добре, да се вглеждам по-навътре в себе си. Това ще я да ви питам, търсите ли себе си? Да, търся. Разбира се, аз съм вярващ човек. Срещам интересни хора и наистина пътувайки пеша, забавено, не в автобус, кола, прескачайки от туристически обект на туристически обект, както традиционните пътувания се случват, да, дават ни възможност да се погледна, да погледна вътре към себе си и да разсъждавам съответно. Което... Намирате ли отговор на въпросите, които си задавате? Да, големите въпроси. Да, разбира се, всеки има проблеми в своята живот, някакви неща, които трябва да разреши. Не, нямам предвид само проблемите. Да. Човек понякога се чуди защо му се случват и добрите неща. Случват точно така. И не му е ясно. Да. Особено, за всички въпроси, които си задавате. Много интересно, госпожо Дамянова, това е, че когато пътуваш пеша, ти забавяш темпото и тогава можеш да видиш малките неща, малките моменти, които ти се случват и да ги оцениш много по-дълбоко, много по-истински. Да. И наистина дават едно приятно чувство, с което карат човек да се усмихва и да бъде щастлив, да бъде доволен от живота. Да. Ставаме по-духовни, ако се докосваме до тези места. В този материален живот, в който живееме, в този забързано ежедневие на дигитализация, наистина е хубаво на тези телефони, таблети, винаги където са в ръцете ни, телевизорите пред нас, е хубаво да се вглеждаме в духовността. Българският народ е на изключително духовен народ, с много традиции по нашите земи и мисля, че това ни е крепяло винаги през вековете, духовността, вярата. Казахте дигитализация, казахте, че да, ежедневието ни е много особено, вие сте IT-специалист. Да. IT-специалистите имат ли крещяща нужда от подобни отсъствия? Да, от... Работата ни е доста натоварена, бих казал доста креативна, особено девелоперите, програмистите, това са хора, които наистина влагат много интелектуален труд. А срещнахте ли такива хора по пътя? Да, да, да. И само да завърша, тези хора наистина е необходимо да се откъснат от работата си, за да бъдат, връщайки се, да бъдат по-продуктивни и по-креативни. Защото наистина работата... Срещнах такива хора, например, един инженер, авиоинженер срещнах, който беше на Шикоко. Учители съм срещал, професори. На Камино, например, се бях запознал с президента на Бакарди. Това е напитката. С бивш френски министър на здравеопазването се бях запознал и вървях няколко дни с него. Така че, да, среща се най-различни професии. Добре, казахме, че тази изложба в София приключва на 30-ти в събота. Да кажем обаче за предстоящата в Пловдив, в Капана. Да. Няма нищо, не се чупи. Не се хартие. Да кажем за нея, тя кога ще бъде? Ето това са вече снимки, които текат от предстоящата изложба в Капана. Искам най-учтиво и с уважение да ви поднеса поканата за моята изложба, която се нарича Soul of Japan, душата на Япония, която ще се случи в галерия Капана, Пловдив, от 16 август до 14 август, до 14 септември, извинявам се. Всичките фотографии също ще бъдат отпечатани на ръчно изработена хартия. Заповядайте. Много благодаря. И тази изложба се нарича Soul of Japan, защото е свързан с един много важен техен храм, наречен Исе-Джинго, който се намира в префектура Мие.
И традицията на японският народ гласи, че всеки един японец в неговия живот трябва поне веднъж да посети този храм. Той е свързан с богинята Слънце Аматерасу. Този храм е построен преди 2000 години, обхванат от много мистика. И богинята Слънце Аматерасу реално се почита там. Да. Тя е представител. Японските императори са представители на богинята Аматерасу тук на земята. Реално те са, японските императори са свързани изключително много с богинята Аматерасу. Поради тази причина е изключително важен този храм за японците и аз го сравнявам по важност като нашата рилска обител. Изключително красив е, провеждат се над 1500 ритуала в този храм, свързан с богинята Слънце Аматерасу, с богата реколта, с честването на Нова година, с деня, създаването на Япония, посрещането, с рождените дни на императорите също така. А тези две изложби, които имате, Софийската и предстоящата в Пловдив, ще пътуват ли из страната? Предвидено ли е подобно нещо или... Не, няма да бъдат пътуващи, но пък съм замислил и дано да се осъществи следващата година изложбата за Шикоко Хенро да гостува в Пловдив, а пък тази изложба за Исе Джинго, която ще се случи в галерия Капана, да дойде в София и да си разменят местата. Ще бъде много красиво и интересно за публиката, поради факта, че по този начин, посещавайки двете изложби, самите посетители ще могат да научат за ритуалите, традициите на Япония, свързани с будизмът на Шикоко Хенро и с шинтоизмът. Това е религията, която е дълбоко свързана с тяхната природа. И по този начин да се обогатят с информация за ритуалите, традициите в шинтоистката религия и при будизмът. Да. Само да повторим, Пловдивската изложба ще бъде открита на 14 август до от 16 август до 14 септември в галерия Капана в Пловдив. Да. Капана е едно много вече популярно място. Много е красиво. Галерия Капана е прекрасна галерия на два етажа, много просторна. Всичките фотографии ще бъдат широко форматни, над 130. Пак ще бъдат на такава хартия. На лаши хартия, точно така. Направена специално за мен от една семейна фирма, която се занимава с тази хартия от 200 години и правят специално хартията за този храм Исе Джинго в Япония. Така че посетителите ще могат да видят много филми от ритуалите от Исе Джинго, ще могат да се насладят на японската хартия, ще могат да научат за създаването на лаши хартията, на процеса, който е обявен от ЮНЕСКО за световно нематериално културно наследство. Наистина ще бъде прекрасно. Галерията ще бъде също украсена с койнобори. Ето виждате сумисти, които са посетили този храм, за да имат успех в техните двубои и турнири. Да. Ще бъде доста вълнуваща изложбата в Капана. Добре, аз ви пожелавам много посетители. Благодаря ви. Така както тук в София в последните два дни, така и в Пловдив, когато стартира там изложбата. А това, което ще направите с камбаната на мира, е прекрасна идея. Дано да се реализира, защото имаме нужда от всеки един звук, който е насочен към мир. Към мира и към обединение. Да опасваме мира и да бъдем съответно по-добри. Дано, много ви благодаря за този разговор. По традиция нашите предавания завършват с притча. Аз днес съм избрала една много малка притча. Но преди това ще ви питам, всичко това, което правите, прави ли ви щастлив? Да. Носи ми усмивка, носи ми радост и затова продължавам да вървя пеша и да се наслаждавам. Добре, и днес притчата е за щастието.
как да го постигнем, къде да го търсим, как да се преборим за него, как да спрем да го прогонваме от себе си, как да се променим. Ето какво е попитал един човек, един мъдрец. Отишъл един човек при Буда и му казал: аз искам щастие. Как да го постигна? Буда отвърнал: първо махни аз. Това е его. После махни искам. Това е претенция. Виждаш ли, сега ти остана единствено щастие. Е, готов ли си да започнеш? Скъпи приятели, готови ли сме да започнем? Махам аз и ви казвам, че днес Мария Дамянова и екипът на предаването Пътят ви представи любителят на поклоннически туризъм Борислав Илиев. Благодаря ви, че бяхме заедно. Очакваме ви вече през септември, а до тогава ще гледате избрани наши предавания. Останете с програмата на TV1.